наш, иже си на небеси, да свети се име Твое, да прииде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на... В съзнанието на хората светците живеят двойствен живот. Първият е пресъздаден в житията, които разкриват църковния аспект. Вторият е кодиран някъде в пластовете на човешката история. Народът пази усещането за дълбока древност и подсъзнателно търси старите свещени места. Някъде там науката открива първообразите от християнските икони. И не види на своиско. В фолклорната култура на Югоизточна Европа, включително в българската, е запазена почитта към двойки светци, светец и светица, каквито са Константин и Елена, света Марина и свети Илия. Светци, които едновременно са почитани с обредите от християнската църква, но имат и един фолклорен пласт, много силен. В науката се говори дори за фолклорно християнство, тъй като обредите и вярванията не се покриват с каноничните. Чисто интуитивно хората са групирали определени светци. По същия начин, както са го правили много назад във времето, когато огънят е бил в основата на битието. Тази стихия буквално прогаря човешката история като една постоянна нишка. Някога функцията на огъня е била да пропъжда дивите зверове. През вековете са го товарили с очаквания да громи нечисти сили от земен и космически характер. Огънят, както и светците, които разпореждат с него и които властват над него, които са наричани огнени, има двойствен характер. От една страна той пречиства, но от друга страна той има и стихиен характер. Свети Илия и света Марина наследяват прастарата двойка на великата богиня майка и сина Слънце. Разбира се, християнизирани. Това се случва още в ранното християнство, при утвърждаването му в югоизточноевропейския ареал. Това са светци, които са почитани и от нестинарите. Един реликтов обред. Тази двойка е осмислена и като брат и сестра, и като любовна двойка, като двойка, от която може да започне сътворение. Всеки светец управлява природно явление и света Марина се вярва, че управлява огъня и затова е наричана огнена Марина. Но освен това, почитането и в такива усойни места, главно в пещери, идва да ни каже, че тя вероятно е равнозначна на една древна велика богиня. Тя е измъчвана с огън. Нейните рани са опалвани с огън в житието. Какво се случва и в фолклорния образ, в традиционните вярвания, света Марина винаги се свързва с третия ден на Борешниците. Това е третия ден, в който се захваща и новия жив огън. В античността тези дни са били наричани кучешки дни. Не е случайно назоваването им кучешки дни, тъй като през именно този календарен период е така нареченият хелиакален изгрев на звездата Сириус. Сириус е наричана кучешката звезда и по тази причина това са и така наречените кучешки дни. В
В цяла Странджа са живи разказите за много икони, в които светицата е изобразена като висия, като покровителка на змиите. За съжаление има една единствена запазена в момента икона и тя е в храма в село Визица, където света Марина убива една триглава ламя. Убива един змей. Света Марина е свързвана с змията и противно на житието и където тя се явява змееборка, защото дяволът се явява в образа на змей и тя се преборва с него. В традиционната култура тя е покровителка на змиите, но тя се и грижи за тях. Тя ги прибира след като настъпи студа. Тя ги наказва, ако ухапят някой. Слънцето открадва момичета на Енювден. То се опитва да открадне и света Марина. В една песен, която се е пеела по време на обреда на света Марина, слънцето вече е заменено с змея Периян. Това фолклорно християнство трудно комуникира, трудно намира връзка с каноничните образи. Параклиси на Свети Илия има почти във всяко селище на Странджа планина. Тук той е един от най-почитаните светци. Неговата иконография показва силна връзка с Слънцето, защото той представлява един истински слънчев бог. Култът на Свети Илия в народа наследява много предхристиянски черти от почитта, свързана с божествата на Слънцето, какъвто е Хелиос, също с божествата на гърма и светкавиците, каквито са елинският Зевс, тракийският Ден, славянският Перун. Почитта към тези християнски светци носи елементи от древните обреди. Хората търсят дирите им в дълбините на историята и ги откриват в забравяни през определени периоди светилища. На такива места култът оживява с мистични нюанси. Странджа планина има особена съдба и хората и в нея имат една по-особена историческа съдба. Тя остава като един изолиран остров от административен и религиозен контрол дълго време през средновековието и това позволява да се съхранят антични реликти във вярата и в обредността. Пещерата на света Марина край странджанското село Сливарово някога е била в строго охранявана гранична зона. До нея са достигали малки групи посветени. През 70-те и 80-те години на миналия век светицата е живеела само в спомените на възрастните хора. За останалите тя е била просто забравената светица. Хората се вярват, че почитат това място от древни времена, защото то е свързано с идеята за водата и пещерата като едни първоелементи, които древните хора са почитали. Тези първоелементи, водата и скалата, продължават да се почитат и в християнската религия, в лицето на различни светци. Пещерата е осмислена като отроба на великата богиня майка. Направен е един процеп, през който прониква светлина. Водата, която се стича, е смятана за лековита. Вярата свързва тази лековита вода с възможността всяка жена да добие рожба, да се излекуват хората от болести. То е едно много специално място в Странджата, света Марина,
Знам от моята майка, че на времето са идвали всички. От всички съседни села с колите. Идвали са жени, деца и особено жени, които не са имали рожби. Казахме, край идваме на Света Марина, ще преспим тук. Живот и здраве, да имаме детенци, защото с моя мъж малко стана повече годинките, които вече чакаме. И казаха, тук е хубаво да се преспи, Света Марина нали ще помогне, мини през дупката и основната ми цел беше такава, да дойда и да мина през дупката. Дай Боже, Света Марина да ми помогне наистина и да си имаме детенци. Това е нашата мечта, за да и сме тук. Този образ на Света Марина, който ние можем да видим във вярванията, е един слабо християнизиран образ на Великата богиня майка в нейния виргинален аспект, т.е. в мумийския аспект. В пещерата на Света Марина наблюдаваме и двете стихии. Човек, влизайки, се измива, но запалва и свещи, т.е. той се причиства. В последствие извиква огнения образ и присъствието на огнената Марина или на огнената девица, преминава през отвора в пещерата, бива отново роден чрез силата на земята, измива се отново, хвърля старите си дрехи в дула, тъй като водата се вярва, че е граница и връзка между този свят и света отвъд. Човек, хвърляйки дрехите си в нея, ги поставя в граничното пространство и ги отвежда в отвъдния свят, за да не може никой от този свят да бъде достигнат от болестите, от които се е отървал предишния. Света Марина има 3 пещери, познати за науката наистина, не са регистрирани други. 2 от тях са в Странджа. Тази, Сливаровската, до село Стоилово, още една и в Атина. Смята се наистина, че това са едни от най-древните светилища на богинята. Свещените места на огнената двойка са разделени категорично по вертикала. Свети Илия е почитан във висините. Някъде сред мъховете и тихите планински потоци, където трудно се стига, е Света Марина. Хората в древността и хората, носители на фолклорната култура, осмислят света и космоса, сексуализирайки го. Затова винаги се търсят двете противоположности – огън, вода, мъжко, женско начало. Света Марина е долу в ниското, в влажното, това е женското начало, това е утробното начало, а Свети Илия е огненото начало, гърма, който идва отгоре и космическия огън. Тези две начала присъстват навсякъде в мисленето. Цялото пространство е осмислено всъщност като мъжко и женско пространство. Най-характерното е, че около параклисите на Свети Илия винаги има могилни некрополи. Те са избирани, вероятно не случайно, и отново повтарят онази идея за това, че свещеното място е до старото свещено място и така назад във времето. Иконографията представя двамата като паралелни светци без ясна връзка между тях. Някои изографи почти еретично са ги събрали. Днес голяма част от изображенията им като двойка са изчезнали. Една от запазените икони е в храма Успение Богородично в Малко Търново. Тя е на ръба на фолклорното християнство. България пази много сакрални практики, които подсказват за магическата сила на огъня. Някои го обединяват с друга стихия – водата.
Взаимодействието им би трябвало да разбива злите сили. Хрътка оди по полица, влачи тиква на газица. Хрътка прана, тиква са пръсна. Пръснали са те очи, дето Стоянка урочасаха. Ако бъде мъж, да му съпъхне лявото мъдо. Ако бъде жена, да й съпъхне лявата боска. Ако бъде мома, да й окапи руса коса. Когато не разваля уроки с въглени, Мария Кабаджова бая срещу стрес от различен характер. Прави го с пепел. Преди да се хвърли срещу злите сили, тя ритуално се пречиства пред една универсална икона. Донесли я преди време от Гърция. Тази икона, веднъж е Богородица, крачка в страни я превръща в Христос. Някога моята майка баеше, идваха тук и като му пусни въглени и го умият, доде такова и после се успокои детенцето и му мини. Това е силата на огъня. Изгаря злите духови, които вручасват. Така си го мисля. От свиня страх, от прасе страх, от коза страх, от овца страх, от кон страх, магари страх, от крава страх, от теле страх, от жени страх, от мъжи страх, от дяца страх, от тъмно страх, от падани страх, от викови страх, от сънища страх, видения страх, от бодигарди страх, айдути страх, от колело страх, от мотор страх, от кола страх, от джип страх, от камион страх, от рейс страх, от влак страх, от самолет страх, от гръм страх, от ток страх, от вода страх, от огън страх, от пропаст страх, от катастрофа страх, от кръв страх, от умрял страх, от гроб страх, от полицай страх, от доктори страх, от змии смокови страх, от земетръс страх. Бана Стоянка, бада и прибада, излей страха из сърцето, из главата, из краката, из колената, бада и прибада, са ни плаши и да ни фаща страх никога. Това е. Огънят е белязал и някои от местата, на които са изградени християнските храмове. Това всъщност са стари олтари. Параклисът Света Тройца до странджанското село Граматиково е издигнат върху пещера, в която някога са почитани древни божества. Впоследствие над нея се издигнал манастир. Легендата разказва, че кърджалиите нахлули и го сринали. Монасите се скрили под земята. Вероятно, там са щели и да загинат. Същата нощ човек от село Граматиково сънувал, че калугерите са някъде под земята и викат за помощ. На следващата сутрин, когато дошли, вече ги намерили и всъщност от тогава хората разбрали за тази пещера. Друг сън отнася историята от Странджа в Родопите. В края на миналия век лекарите отписали една жена от Брацигово. Тогава под клепачите й преминала сянка, която разкрила какво е предопределено на умиращата. Тогава бях на живот и смърт. Откараха ме в една малка стаичка, в която ги откарваха вече с тия, които умират. През нощта, към 4 часа, идва едно момиченце при мен, фаща ми левата ръка и ми слага 3 ключа. И ми казва така: не бой се, няма да умреш. Изписаха ме. С мъжа ми решихме да идем на църква. И аз като влизам вътре, почвам гледам. Тук беше. Тук. И аз като обикалям и викам: ето го, това момиченце. Викам: и знаеш ли коя е това момиченце? Викам: не. Това е, вика, Света Марена. Тогава Света Марена, сега Света Марина. Работеха мъж и жена на фурната. И всяка сутрин, като отиват в 1 часа на работа през нощта, мъжа вижда едно момиченце да обикаля в бяли дреха, да обикаля около манастира. А тя по налъмки, трак, обикаля. И като дойде, сяда е на това камъче. И така стои, докато вече се зазори.
В Странджа планина почти няма село без параклис на Свети Илия или Света Марина. Народът им е направил и домове. Нарекал ги е конаци. Някога над Сливаровската пещера е имало конак на Света Марина. Вярвало се е, че това е мястото, където се явява. За него напомнят само архивни снимки. Усещането обаче не е потънало завинаги в миналото. И между другото, с нощи имаше големи светлини тук. И мислихме, че небето беше с звезди, а непрекъснато се получаваха едни светлини. По някакъв начин слиза Света Марина, осветява го това място. Има неща, които с очи не се виждат. Те се виждат, те са необясними, но се усещат с душата, с сърцето. Песента за Света Марина, която Странджа пази, е съхранена само като текст. Не са останали хора, които помнят мелодията. Последните от поколението на пазителите са предали само думите, натоварени с мощен сакрален заряд. Село Българи все още пази конака на Свети Илия. Той е на 2 преки от храма на други нестинарски светци – Константин и Елена. Родът, който се грижи за тях, пее песни, посветени на повелителя на грамотевиците. Калону моме, калону марчули, калону разбрали. Свети Илия е силен, много силен светец. Много гърми. Свети Илия много гърми. И като гърми винаги се прекръстваме и казваме, дано Свети Илия сребърен и малемен, да и копане нещо в пуста гора, дет няма хора, дет няма животни. Животни и да има, но хора да няма. Това го казваме, да. Свети Илия много гърми. Това не може да се види на друго място в Европа. Там този слой от културата е отдавна изтлял. Фолклорна песен в Германия може да чуете само в Бетовен. Той ги е преработил, а тук отивате и чувате хората да пеят. Преди време в конака е бил пазен и тъпанът на Свети Илия. Някак незабелязано, непредпазлив мирянин го отмъкнал да си думка някъде другаде. Това, според баба Деспина, е много сериозна грешка. Де да знаеш какво се случи. Той е бърз, много бързо решава. И нещо му сбъркаш, какво върши, какво прави. Свети Илия си го знаме, че е бърз, много бързо връща. Нещо, някой, например, като те прокълне нещо, да Свети Илия като те даде и те хваща. Хващате тази работа, които те прокълнава. Този разказ подсказва, че светците не винаги са добри. Търпението им към простосмъртните е до определен момент. Когато някой не успее да отгатне техните виждания, на земята става страшно. Много често народът ни, когато не е доволен от управниците, вика Света Марина, Свети Илия и Свети Пантелеймон. Призовава Света Марина да ги накаже с огън, Свети Илия да ги накаже с гръм, а Свети Пантелеймон да ги накаже с вода. За да бъде туширан гневът на светците, хората продължават ритуално да колят животни и да варят курбани. И е готово. Почваме да речем. Аз съм на 70 години. 38 години колим тук за Свети Илия, за Света Елена, най-напред, за Свети Дух.
Света неделя. И това сега традиция от дедите, от едно време. Сега това. Колим, ама ги колихме на черквата. Там, на местото. На местото ги колихме. Гледай, я не мога да ги сметна, ама сме колили по 13-14 брава. И теле сме колили в тях. Не, ама кога беше теки десето, бригадир да дава месо. Идем оттам, натоварим и ги колим. Най-много съм заклал на Свети Илия, ама не сам, ние сме повече хора. Едни колим, други кълцат в казаните, вода и това си от древността. Това някак за здраве, за дъжд, за берекет. Затова черкват. Хората отиват там, за да ядат и пият заедно, защото това е прастарата вяра, че на тези места хората са заедно с боговете, а по-късно и с светците. Курбанът, като жертвоприношение, е само детайл, който препраща към древните богове. Приемствеността между старите светилища и новите храмове също. Най-мистичното пространство е в съзнанието на хората и в паметта за преливане на космическото в конкретни образи. Много е интересно, сменя се и население, сменят се и религия, но този древен пласт е оцелял именно на нашата територия, в нашите планини, защото всяко население, ново население да се появи, то търси вярваните свещени места. Хората вярват, че там е енергията, там е връзката им с космоса. Затова и ние виждаме параклисите, манастирите върху старите светилища.